Rider Industrial представя Ръчен циркуляр RDI CS27. Захранващо напрежение 230 В. Честота на променливия ток 50 Hz. Мощност 2200 Вт. Обороти на празен ход 4100 оборота в минута. Вътрешен диаметър на диска 30 мм. Максимален външен диаметър на диска 235 мм. Възможност за безстепенно регулиране дълбочината на рязане. Антивибрационна дръжка. Ръкохватка с противоплъзгащо покритие. Бутон за защита против случайно включване. Максимално рязане при 90 градуса 85 мм. Максимално рязане при 45 градуса 45 мм. Възможност за безстепенно регулиране на ъгъла на рязане под наклон от 0 до 45 градуса. Застопоряване на вретеното за удобна смяна на режещия диск. Лост на подвижния предпазител. Висококачествен диск.